доволен съм от желанието им, от амбицията на отбора. Победа в труден момент за нас. След злополучените мачове с Сараево и отпадането ни, напрежението, което имаше, може да ги похвалим всички за старанието, за амбицията им, за това, което покаха, и срещу един отбор като Черноморец, който играха доста дефанзивно на контратака, много добре подредени, много дисциплинирано, така че не ни беше лесно. Смятате ли, че този матч може така да прати в друга посока сезона на Левски след разочарованието от отпадането в Европа? Първи кръг да говорим е много рано. Имаме друга седмица матч с Ботев Пловдив. Да победим и тях. Така. По-скоро психологически дали ще повлияе на отбора, вече затормозен до сега? Очаквам да са по-спокойни и по-уверени в това, което правят. Аз знам какви са им възможностите, защото ги видях. В контролните срещи играха по съвсем различен начин, така че нормално е да покажат тези игри и тези качества всички. Освен желанието, което всички се видя, че е на високо ниво, видяхте ли подобрение в игровия стил и начинът, по който изглеждаш Левски през всичките 90 минути от терена? Не, през всичките 90 минути не, но в по-голямата част от мача да. Притеснява ли нещо по отношение на защитата? Сигурно всички с нетърпение чакате Нуно Пинто да се върне в игра. Важно ни е, не само Нуно Пинто. И Димов ни е важен. Са важни футболисти. Рамос днеска не беше възстановен, влезе невъзстановен да играе. Пламен Илиев игра с температура. Цяла нощ имаше висока температура. Така че правим чест. Сериозни момчета се имат желание да направят всичко, така че Левски наистина да бъде най-добри. Ботев категоричен днес. Иван Цветков за доста добър матч. Радвам се. Има ли опасност главите да отпаднат, ако продължат да печелят срещите или? Те си знаят, ние сме се разбрали по този въпрос. Какво е състоянието на Гия Манко Поко, защото на Опоко? Опоко, по това, което ми казват лекарите ни, че има някаква контузия в капачката на коляното възпаление. Не е оперираното. В смисъл не е където е опериран, а капачката на коляното. Но в сряда ще имаме разговор с него да видим точно как изглеждат нещата. След Сараево ви попитахме за оценката ви за селекцията и ви казахте, че не е нормално след такъв мач да ви питаме загуба. Сега Левски победи. И ако отново ви зададем този въпрос... И пак не е нормално. Разбира се, че не е нормално. Не може на първия кръг да правим оценка на селекцията. В този ред не мисли Жоао Силва не намира място сред стартовете и защо днес не се появи. Нормално, не е готов физически. Нормално е, тъй като той закъснява доста с подготовката си, като прибавим и това, че през цялата пролет не е играл. Работи много добре, много се труди и съм сигурен, че скоро ще му бъде даден шанс да играе. За сега радващо е, че Карвал играе добре. Кара гол, играе самочувствие, играе активно, агресивно. Това, което сме искали от него и което сме очаквали от него. Макар и не чак толкова много по трибуните, публиката като че ли така даде карт бланш и рамо на отбора в този матч. Вие как го усетихте? Едва ли съм аз човек, който трябва да им благодари, но мисля си, че играчите отидаха и показаха и те благодарността си и по някакъв начин да се извинят за това, което случва в Сараево. Иначе мога само да поздравя публиката. За пореден път показа, че е най-великата. Изгледахте заедно с Георги Иванов Гонзо, като че ли двобоя. Той как оценява случващите се на Герена и защо какво е неговото мнение? Специално за днес ми честихме си победата взаимно и се радваш, че победихме. Това, което мога да кажа. Здравно ли е неговото присъствие в футбола? Аз го казах и преди. Поддържаме отлично отношение. Такива ще ни останат, надявам се, дълго време. Освен това, победяното днес, пък макар и само за един матч, оптимисти сте, че отбора ще тръгне на правилния път и ще надгради. Значи ние сме длъжни да го направим това нещо. Нямаме нищо друго пред себе си, освен това.